Пука ли ти? Пак не ти пука, като си сгодил на цена 40. Да, Накът гледам, пак не ти пука. Губейки 20, печела 80. Печелиш? Един голям печелиш. Гледай, ти да не го спечелиш. Пацо, предлагам, ако ти сгрешиш, да ми направиш една свирка. Ако ти сгрешиш? Ще направя една свирка. Аз свирка няма да правя пипа. Само може да правиш. Тогава по-добре да мъкнем. Може за друго да ваним. Дай се ваним по 200 евро, нали си баровец, айде. Не, аз искам да ме цункаш ей тука. Да цункам, то няма там нищо, едно бобченце там. Той да го намерим. Трябва да се спеси да вземем. Олежи го. Аз да не съм жена. Да видиш как ще порасне, как тъкмо. Той едно бобченце там, трябва с пенсията да го варим. Трябва да вземем пенсията. Газа ще ме целуваш тогава. Ще бъркам газата и правя с Да, с физичето. Половин час. Съобразяй се, ако прикажеш за пишки, за лизване, за близване. Защото много взет съм събира. Какво ще стане? Много работи му остана. Дей се прави много тура. Педарас. Няма да ми се правиш на голяма работа, близване и лизване. Баб Миндила мръсни. Не така да е. Грозния. Съобразяваш, ако прикажеш бабката мая. Грозния. Ще побъркаме тук. Баб педараса умрелия. Много отворен стана. Чувам много работи се приказват с гърба ми. Нищо не чекам. Мълчас, пред мен лицемерничи. О, хубаво ти, причеста иглички, футболистчето, лъвчето, мама ти мръсна букук, ще ми прави сега, ще ми говори това, ще му цункам пи***ката, ще му олежа газа. Ще ти пидерас тя се сега. Ще бай номерата. Минджилен мръсен. Сега искаш да се да обърна с другата страна и да те побъркаме тук от психически атаки да им какво ще направиш? Умре ли? 103 кг война. Марсо грозен. Вече е достатъчно беше това. Ще ми се прави на отворен. Ще плюя на лицето винаги на тебе, защото си бокук. Бай бокуци. Добре, извинявай. Ако нещо му лиш газа, кой почна пари с вулгарност? Извинявай. Кой почна пари, а? Аз ли почна? Извинявай, ти казвам. Извинявай. Аз обаче не се извинявам. И не съжалявам това да го направих. Трябва обаче, трябва човека да